В следващото упражнение ще се научим как да редактираме фладера и кантирането на детайлите. В програмата Acadro отиваме на менюто Редактиране, кантиране и фладер на детайлите. Приемаме, че в нашия проект искаме челата на чекмеджетата да не са с вертикален фладер, а да бъдат с хоризонтален фладер. В диалоговия прозорец имаме две опции – редактиране и кантирането, редактиране и фладера. Те могат да бъдат изпълнявани заедно, но могат да бъдат изпълнявани отделно. Първо аз ще искам на нашите чела да променя фладера, без да променям кантирането, като избирам чела, хоризонтален фладер. Ще изключа всички детайли и ще оставя включени само челата, за да улесня селектирането. И избирам бутонът Постави. По този начин в нашия проект челата вече имат хоризонтален фладер. Как мога в същото време да променя кантирането? Промяната на кантирането става в подобен начин. Искам на двата рафта в нашия проект да поставя PVC кант по тази, по дългата и по късата страна. Как става това? Изключвам опцията за фладер, включвам опцията за кант и за нашите рафтове искам дебел кант отпред и дебел кант отляво. Оставям включени само опцията за рафтове и избирам бутон Постави. Избирам само тези два рафта и от този диалогов прозорец, чрез избор на бутонът Info, мога да вляза в диалоговия прозорец за информация и да проверя промените, които съм направил. За този рафт имаме неговите размери с кантирането. Мога да проверя дъното на този модул. Виждам, че той е с тънък кант, а рафтовете бяха с дебел кант. Чрез бутонът Избери мога да проверя и челата, за които направих промяна. Виждам техните размери, хоризонталния фладер и тяхното кантиране. По този начин, чрез този диалогов прозорец, много лесно и бързо може да стане промяна на кантирането и на фладера на отделни детайли или на група от детайли, чрез подходяща селекция.